Bingo Iberia. Bingo to Navarna. Najdobro to bingo. Сцена Иберия. Център на развлеченията в нашия град. От 5 години единствено Бинго Иберия ви предлага най-големите награди, най-разнообразните игри и нови системи на игра. Бинго Иберия. Първото бинго на България ви очаква с най-новите игри още днес. Здравейте, дами и господа! Започва като миналата неделя в Бинго Иберия. С удоволствие ви представям автора и водещия на това шоу, господин Рей Гонзалес. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в Бинго Иберия. Страшно се радвам, че сте тука. Ще има толкова хора на балкона, навсякъде. На ваши аплодисменти, на вашите усмивки. Благодаря ви! И започваме днеска с балет. Балет Рефлесия, балет Рикардо, танцов клуб Варна и Даниела. Аплодисменти за тях! Скъпи приятели, при нас най-голямата актриса на България. Пред вас Татьяна Лолова. Не знам вие дали сте го очаквали, аз го очаквам от 4 години, откакто се запознах за първи път с този прелестен българин от Иберия. От тогава той ме ухажва и ме кани и аз казах, че никога няма да дойда тук, защото не знаех колко е хубаво. Накрая, преди известно време, му направих една оферта. Казах, господине, след като вече съм била във Варна топ модел, не виждам защо да не участвам във вашето прелестно ревю, вариете, кабаре, програма. Още повече, че от съвсем малка мечтая да хода по стълби и да имам такива хубави тоалети. Не знам дали забелязахте моя тоалет. Това е авангардна мода, тъй като аз вече сама се занимавам с моите тоалети. Това е което успях да направя. То става и за опашка. Обаче по-умска. Това ми е самочувствието. Ако някой ме види така намръщена и притеснена, да знае, че е камуфлаж. Просто ето така се чувствам непрекъснато. Като един пълун. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че тя каза нещо, като е истина. От 3 години и моля да дойде. От 3 години почти на колене съм и помолил да дойде при нас. И сега реши да дойде. И сега искам един аплодисмент, както тя заслужава. Татьяна Лолова! Благодаря!